Здравейте хора, до мен е Берки и Саймън, те се чуват. Не знам, защо те се чуват много силно, ама ще да после настройките. Да. Да, искам да питам, да кажете на какво да снимам в коментарите отдолу. Берки, нещо. Какво? Ами, И вие аз може да точно кажете, снимай на го. но забърна го. Сос? Нямам. О, именно за. Може да... Еми аз кажеш на 1.6. Да, може. Ако искате, ви кажете на Берк с какво да... На какво да снима. И пишете отдолу в коментарите. Ето е. Аз съм гласал между другото, ако кефи. Пишете и за това, че кефи. Задължително пишете. Колко яко. Да, това беше хора. Беше много кратко, ама какво да направя. Дайте новата програма пак да я покажа. Така. Да, господи, на Крис. И това беше ме. Абонирайте за нас, Биркито, Саймън и аз.